Здравейте! Казвам се Мелят Мехмедова и съм преподавател по турски език. В днешния урок съм ви подготвила минало просто време, като първо обяснявам как се образува, как се спрягат глаголите в положителна форма в минало просто време. Като основно съм написала една схема, в която се ориентираме кога, какво можем да добавяме. Първо започваме с основата на глагола, след което избираме наставка за минало време, които са 8 варианта, виждате ги. И накрая лично окончание, което използваме за минало време. Основните наставки за минало просто време са д, ди, до, дю, които добавяме, когато основата на глагола завършва на гласна буква или звучна съгласна буква. А когато основата на глагола завършва на беззвучна съгласна буква, или както съм ги изброила тук, ф, с, т, или ф, с, т, к, ч, ш, х, п, тогава наставката за минало просто време ще започва с буквата Т и те са Т, ти, ту или тю. Дала съм няколко примера само в първо лице единствено число с наставките д, ди, до, дю. Основата на глагола анламак, който означава разбирам, е анла. Към него добавяме наставка д и накрая личното окончание за първо лице единствено число м. Като виждаме тук последната буква в основата анла е гласна буква, затова и наставката за минало време започва с буквата д. А защо е Защото последната гласна буква на основата е а и затова имаме гласна буква в наставката. Или тук цялото нещо е написано с лято. Анладъм. Разбрах. Анладъм. Следващият пример е с глагола гялмек. Гялмек означава идвам. Ди ще бъде наставката, както виждате. Защо ди? Защото последната буква в основата на глагола е, т.е. да кажа, не е беззвучна съгласна буква, не участва в тази групичка ФС, ТК, ЧШ, ХП и затова имаме наставка Д. Тя е сонорна буква, ако ви интересува. И защо е и? Защото последната гласна буква в основата на глагола е буква Е и затова имаме наставка с буквата И. Т.е. цялата е ди. И накрая личното окончание отново съм посочила М, просто за да направим този пример. Гялдим. Дойдох. Гялдим. Гялдим. Така, следващият глагол е дуймак. Чувам. Последната буква е Е, тя е съгласна буква, подчертавам. Е съгласна буква. Избрали сме буква Д, понеже не е в групата на беззвучните. Последната гласна буква е У и затова имаме и наставка, съдържаща буква У. Дойдум. Чух. Дойдум. Düşünmek означава мисля. Наставката е дю. Düşündüm. Помислих. Düşündüm. Düşündüm. Помислих. Така. След това съм дала 4 глагола, които ще ми послужат за пример, чието основи всъщност завършват на беззвучна съгласна буква. Отново ще ги посоча. Ф, С, Т, К, Ч, Ш, Х, П.
Конуш от глагола конушмак говоря. Основата завършва на буква Ш, беззвучна загласна буква, и затова имаме наставка, започваща с буква Т. Последната гласна буква е У, затова и в наставката имаме У. Конуштум. Говорих. Конуштум. Баньо яптъм. Изкъпах се. Баньо яптъм. Наставката, виждате, за минало време е Т. Ben gittim. Глаголът гитмек, отивам, ходя. Ben gittim. Отидох. Öpmek. Целувам. Ben öptüm. Целунах. Сега, на въпросът винаги ли трябва да имаме местоимение отпред, казвам, не е задължително, защото всъщност ролята на личното окончание е точно тази, да посочи кой извършва действието. И за това може и да се пропуснат местоименията. Ben, sen, o, biz, siz, onlar може и да не се пишат или да не се казват. По-надолу съм посочила личните окончания, които използваме за миналото време. На Ben първо лице единствено число е М, на sen Н, на О. О няма лично окончание. Biz буква К, на сис нъзнизнознюст по 4 гласната хармония и на онлар, лар, лер. И тук в дясно срещу това вече съм спрегнала цял глагол gelmek с всичките лични окончания. Ben geldim. Аз дойдох. Sen geldin. Ти дойде. O geldi. Той дойде или тя дойде. Biz geldik. Ние дойдохме. Siz geldiniz. Вие дойдохте. Onlar geldiler. Те дойдох. Надявам се да ви е било полезно и много скоро ще публикувам следващия урок.